Изгледа прати. Аз узнака. И тук имаме всякакви типи игри. И ще играем на една от тях. Първата ще играем ще бъде Minecraft. Не, няма да бъде тя. Няма да бъде Minecraft, а ще бъде Box Strikes. Box Strikes. Да видим едно състезание. То че е добре, нагате се е добре. И така, хора, ще си бъде интересно. Това винаги го мразя. Ето 5 ниво съм. Ще играя много готино. Чакай, че го обърках. Добре, хора, няколко мапа нещо е изчезнало. Няма да играя тук. И тук ще гледам. То ще е пусна това. Не, защо гледах той? Нищо. И вижте, ние ги водим. Той е почнал след малко. Сините и един път не са ни убили. Из ние ги водим. Къде са всички? Ей! Призареждам. И станахме 8 хора. Ще се спрем. И един път ме убил този хора. Ето го този човек. Дето ги водим. Ето го човека. Защо излязох, брат? Хора, трябва да гледам тъпите клипчета и защо ме изкаква от мапа и аз не знам. Нищо не пипам, той ме изкаква. Бах ти гадното, хора. И вижте колко е готин този замък. Огромен. Вижте колко е интересно. Тази игра си е интересна. Ибрахим се каза на майче. Пак ще играя. Не на зомби. Мап зомби. Що съм зомбитата, бе. Да, е този винаги малко скоро зомбитата. Искате ми да те оставате ми зомбитата. Това е объркано. Къде са влиза? Ето откъде. Ето като влизате. Трябва да откриете пътя. И това е скришно място. Зато никой не може. Добре, хора, узнах, сините и някак си да не намерят. Да влезем в това. Да. Не останаха. Оки-доки. Хора се влязат тук да се разбъркаме, защото ще ни намерят. Но те без това са лесни да ни намерят. И това е краят. Вау, той има си готино оръжие. Малко са от мене, бе. Зомбитата са тук някъде. Снайперисти. Ето така стоим, за да ни убият. Ето ги зомбитата. Зомби! Да, той зомби. Той зомби ще го убием.
Хора, наближават се до нас. Фак. Убиха ме, станах на зомбитата. Гадост. Все пак съм много бърз. И хора, отивам я пред тях. Добре, няма никой. Не ме интересува, аз ще се мина. Вижте колко се. Ей, ще ми играме. Ще да ви убия, ще ви убия. И така хора, отиваме в базата им. Няма никой в базата им. И трябва да добием с тая база. Опа, оп. Ако бъдем човек, до сега там ще бъда. Така ще бъда. Вижте зомбито колко е бързо. Много се е бързо. Вижте, бързат. Колко много сини! Хора, това се е тотално объркано. Готино. Хора, трябва да побързаме, защото сме наблизко до базата им. Влизай. Що ме пуснаха червените зомбита. Хора, много ги мразя зомбитата. Ама сме бързаци. Ей, къде изчезнаха? Ей, отивам пред тях. Отивам пред тях. Ела ми тука, ме. Ай, тука та дреска, ме. Отивам там, да се готи на прическа. Нещо. Свиквам съм от той. Но вижте колко съм бързак. И как да съм и не бе, брат. Уф. И се там не тураме. Те как се качиха, брат? Брат, как се качват? Хора, как се качват те, бе? Аз не мога да го кача. Как го кача? Вот, тук е тотално. Качва се на синте, минаваш това и айде бум. Отиваш там. Сега ете се е тотално. Водим ги. Трудно да не убият. Уф, добре. Той. Как за малко да се пробия. Не, толкова ли е трудно? Много. Зомби. Не, тапак. Тъпи зомбита. Вау, много бързо. Не, чак паднах, братче.
О, да! Вижте колко са бавни. Да, това ще е добра идея. Вау! Няма как да ме намеря така. Врачено е тъмно. Лесно се. Оп. Бум. Това ще е замразно. Как играет сега? Да играет. Ты Много целес. интересно, видите? Много е лесно. Много лесно. Не пристанила. Как е? Ханс! Хора, клипът нещо
Не искам да го правя. Тази игра е много интересна, хора. Трябва очите да се отиват на човека в опашката и на мен тъй ми става. Направо ме убиват тъй. И аз тъй ги убивам. Ям. Тъй много интересни хора. What? Ще ви кажа чао. Това беше всичко хора от нас. И чао.